И какво ста, хора? Аз съм Мишо и в днешното видео ще ви покажа докъде стигна с моята кариера, която правех с Етър Велико Търново. Спечелих втора лига много убедително. 91 точки на върха, 4 равенства, една загуба и 31 победи, което си е доста добър актив. И сега ще ви покажа няколко мача как ще се справя в новият отбор, който е Тунис, който е от Туниско, в чужбина се трансферирах. Нека все пак да видиме как ще се представим, все пак дали нещо. Все пак аз не почнах от някой отбор, примерно Левски ЦСКА, понеже ще е тъпо и искам да е по-интересно, като съм със слаб отбор. И така, сега, отбора се казва Монастир, даже аз не му помня името, но целта е да се върнем в България. Не знам къде. Ще приема. Аз тук ще изиграя един сезон просто. Имам реклама, така, скипваме. Юзбен Гюрден. Първи мач, окей, почваме. Аз вярвам във вас. Мисълта е да... Той е от първа лига, обаче от Б. Извинете. Просто ми падна камерата. Извинете, че се ядосвам. Атакуващо, нормално, бавене на играта, когато водим винаги. Според мен, предполагам, поне би трябвало. Предполагам, че ще ме бият тук, защото все пак са добър отбор. Не знам, ще видим. За сега добре упорстваме и не ни пресират, нали? Не е до тук преста. Ма ни отмениха гол, окей. Аз ви казах, че според мен ще е мен дика. Малко трудно ще им се противопоставим. Да, ще се опитаме. Ама извинете, хора, че така става винаги, защото просто тук го държа на някакво друго видео повече ще ви обясна. На една фигурка и не знам, не намирам друго нещо, на което държа нещата тук. Смените пускам, махам. Аз между другото да ви се похваля, в този отбор купих Джалател Джемили от Левски. 1-0, yes. Цепим ги. Аз няма да продължа кариерата си, примерно, в някой друг отбор от Тунис, защото аз, примерно, искам да съм в някой български отбор, понеже аз познавам си съперниците, защото аз тук съм си израснал и си знам какви са, примерно, Ботев, Пловдив, знам горе-долу каква формация да играе. И като ми дадат тук, примерно, в Тунис някакъв отбор, аз не мога да се ориентирам и всеки път трябва да им правя разни такива анализи. Защото аз, примерно, тук в България, юношите да ги видим. Да, аз съм се сложил на сигнал много треньори. Така почваме.